C'est tout que mes pouces. Thank you.
Thank you.
Пръста на кръчето. Пръстенче сива на кръчето. Червейче. Иска червейче, който мисли за червейче. Ела, моето мчало. Нима ви, гнат ли вам? Червейче търсите, ще видите. Червейче, ще видите. Тя? Тя? Мисли, че се обръскате, че се червейче. Много харесва грибите.
Peppi, Peppi. Bravo, Peppi, bravo. Bravo. Да. Да.